Какво би казал на 18 годишен, който те първи иска да започне с продажбите? Ще му кажа честито, защото той ще влезе в тази професия, която най-бързо ще го изгради като мъж или съответно като жена, като човек като цяло, който да разбира другите, защото ако ти се занимаваш с продажби, това означава, че ти се занимаваш с много интензивна работа, която е свързана с най-важната сфера в живота ни, именно общуването. Добрият човек в продажбите със сигурност ще стане добър и в общуването, защото общуването изисква ти да знаеш как да задаваш въпроси, да използваш различни интонации, да знаеш как работи езика на тялото, как работи интонацията ти, как да говориш с хората, как да общуваш с тях, как да ги замисляш, как да създаваш рамки, как да продаваш. Продажбите са едно от най-високите умения, когато става просто за общуване. И ако един 18 годишен човек стане супер добър в продажбите и влезне в тази професия, която никак не е лесна, не е лесна, защото е много предизвикателна, изисква много учене, изисква ти постоянно да си на полето, да работиш, да действаш, да говориш с хора, което хората и психологията е, нали, как да кажа, е дупка, дебра, която никога няма как да стигнеш край. Винаги има какво ново да научиш. Така че ще му кажа честито, защото той ще е влезнал в сфера, която ако той се занимава няколко години, той ще пред всички останали свои връстници в своето развитие.